Здравейте хора, аз съм Радо Геймър 69 и добре дошли в Hero Zero. Днеска ще ви покажа как се играе тази игра. Тук има дни с бонуси, по киберпонеделник, Коледа и така нататък. Тук има предмети на метало, костюм, колан, бутуш, маска, шлем, джаджи и оръжие. Или снаряди. Снаряди са задължителни, вие можете да ги нямате, така че... Аз нямам снаряди, както виждате надолу. И сега такова отборен бой. Вълците, тюм отбор, срещу Fear of the Dark. Там си да го пише. И тук 100% ще загубим. И загубим, защото те са много по-силни от нас. Ние сме 10 члена, пак те са повече. Затова. И тези няма да ги бием. 100% ще останем на 130 хиляди нещо. 100%. Тук е много интересно, тук силата 2 пъти по-малко отколкото показателите. Но трябва да е еднакво, защото интелекта влияе на силата все пак. Силата, колко повече сила, толкова повече е критическа защита на биваш. И така, колегите от мене трябва да я спасят, трябва да изпълня тези всички неща. Аз съм изпълнил 1/4 от това нещо. И... може както виждате. Той е до моя герой, кучето. И ще сложим тази коледна шапка, тъй като идва Коледа и за това. Във видеото ще сме с нея. С коледната шапка ще бъдем. И сега тук една победа, една много загуби. И тук ми се ми писва, когато вдигам над 899 купи, пак се свалят. С 100 купи ма свалят. Да, защото няма предмет за него. Съответно предмети няма, направо го продаваме. И тук да видим за на метало, добре. 39, да видим. Сила и завежливост. Опа, грешка. Нищо няма да го използвам. Ще го продам и него. И тук специална мисия ще изпълняваме. Една специална мисия, тук съм ги изпълнил и тук има за специално прогрес. За изпълняване за втори път. Виж апгрейд на база показател издържливост. И тук ще спасяваме сега Коледа. За да им даде атрибути за показатели. Атрибути за показатели означава, че можете да се увеличавате показателите доколкото искате. Така съм гледал в клиповете, не знам. Или доколкото е ограничението. Мисля, че доколкото искате, не знам. Даже да изпълните нещо, пак ще ви даде някой предмет. 50% да изпълните, пак ще ви даде предмет. Може е хубав на рядък или често среща, не знам. И като изпълните това нещо, ще ви даде освен атрибут за показатели и помощник и някакъв друг предмет. Забравих какъв беше предмета. И тук ще е такова Жозеф. Там където долу пише зелено. Вие сте после над него, можете да го видите. И тук има удар с глава на помощника и положение. И намалява добрените минус точки с 15%, защото когато имате трофей, отбора да има трофей, ви намалява груповата битка срещу други отбори. Него тъй като не можем да го бием, т.е. никого тук не можем да бием. Само да сложим коледната шапка. И да видим дали ще имам хубави показатели. По-хубави по-такива. Еми хора няма по-хубави показатели, нищо. Те пак са си добри. И сега тук, когато нямате никой с 100 нещо и такова ти по-обид си избрал. Тук като някой избирате в класацията с 100 нещо, 136. Преди беше на 200, аз го атакувам от един месец. И когато знаете, извиня се, че не съм почвал от първо ниво, ама не съм почвал от начало. И почвам от 89 ниво. Аз съм 89. Пък би това на
цялото дело да почваш играта в начало. Но извинявам се, не ми се почва от начало, това е най-гадната ми част. Даже ми хубава игра, пак ми е много гадна част. И сега тук ще изпълним една мисийка, да спасим Коледа, ама тук няма. И ще изпълним една мисия да получим предмет, някакъв хубав. Но да е някакъв хубав бустър си купихме. И тук бустър да си го продължим. Да си го купим. И така... Норофен Експрес Форте меки капсули се разтварят бързо. Много са странни, няма как. За по-лесно абсорбиране от организма. За бързо облегчаване на главоболието, вземете Норофен Експрес Форте меки капсули. Бързо действие в мека капсула. Норофен Експрес Форте. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни деца на 12 години. Съдържа ибупрофен. Преди употреба прочетете листовката. И гледате рекламата и после след 15 минути пак, ако някой после. И сега... ще изчакаме още 15 минути и да атакуваме. Ботоксинението пак ще ме победи заради интелекта и заради снарядите. Защото с снарядите биеш повече. Аз бяга по-малко от нея. Но е много странно, когато има по-малко сила, отколкото другите показатели. Разбирам живота. И за живостта да има по-малко показатели. Ама силата да е 2 пъти по-малко. Или 3 пъти, или почти да нямаш сила. Примерно 10 сила и показателите на 2000. Има такива това. Само че не са в BG1. Не знам защо такова да е в BG1. Аз сега в BG1. Той е за мен най-якия сервер в играта. И сега да почнем да тренираме за издържливост. Тази тренировка е по-яка от предишната. Тук избирате за повече точки. Аз бях за повече точки, така тестовка трябва да ми червенето много. И завършено, но като не мине червенето, като и в червенето и не е успешна тренировката. Както това. Мина червеното. И там атакувате също някакви хора. Първо този подозрителен инкасатор, го атакувате. Ако победите, ви дава повече точки. Ако загубите, от него дава 2 пъти по-малко. Отколкото трябва. И сега с автомат са били непослушен автомат. За храна. И победихме го и него. И така винаги изкачвам всичката енергия. И сега да толкова заредим за коража на 18. И заради един трофей в моя бой ползвате по-малко кораж. В смисъл от 20 става на 18. И ми става повече коража, на 120. Не от 100 става на 120, което е много яко. И около на 2-3 пъти повече. И така съм изкръщил помощника Лотър. На предишната ми котка, която избяга, ути някъде избяга. Ути някъде може да се взимали, не знам, няма значение. И аз съм в очите, както виждате, на 89 ниво, 21 500 нещо слава и сега да си сменим помощника. Или после ще го сменим. После ще го сменим, че не ми се сменя сега. Да ви го покажа, да го видите. Тук сме 10 човека, който много малко сме. И тук се ръководим нападението за една добрата защита. Това трябва да атакувате злодеи. В този случай. Ние 10 човека сме, ама литера може да облекне. Останат 28 човека, ама не иска. Не знам да ги взема тези понички. И ето го бляскало на метал. На заболекарското нещо не говори, какво не съм го прочел. Много ме кефи това на метал, блести. Блестящо се казва. На заболекарското злато. И така, когато изпише удивителен знак, означава, че сте готови с
събирането на предмети, или поне с ограничението доколкото трябва. Примерно съм събрал 25 от 25 предмета и после трябва да събера 30. И сега ми даде 6 показатели. 6 точки за показатели. И ще апгрейд на издържливостта, защото тя ми не е малко. Това, което ми е най-малко, и него го апгрейдвам. И това са гражданските повиквания, примерно като спомните едно, който ви дава 3 дневни, аз пък 3 дневни, един случайен епичен клан, какъвто един. Няма да е комплекс. И сега да спасаме колета, защото има само 4 дни останали. И така да вземем монетите и да атакуваме. И така, когато има някой по-слаб, гледайте тук колко бота има, колко атакобота има, защото бота ви. И отваряме кутията и да атакуваме още. Тук гледате защитоботи колко са 0 и защитен пост на 5 левел. И Стефан 51, това е самия герой. И така спечелвате сегашни атаки. 10 за случайно епично на метал, 20 за опит, примерно, и 5 за показатели. 2 точки показатели. Защото за 20 спечели, получавате, мисля, че 10 точки за показатели. Не помня. Случва се, не се случва рядко, да получат 3 пончики от това нещо. 20 пъти спечели битки от скриващите да получат 3 пончики. Това е много рядко или често, не знам. Това е хубавото вече на новата версия на Hero Zero. Препоръчваме тази игра да се изтеглите много яка. Тук смъкваме малко, ама какво да се прави? Мене смъкваме малко, се вбесявам и после атакувам, се успокоявам и тъй. И сега тъй тренировките още 2 минути. Там пиша в енергията, 5 енергия, трябва да чакам за 7 енергия, за да приключа тренировката. И в тренировката, когато я приключите, може да ви даде предмет, който много яко. Този грай го знам, Итстоката. Аз съм го атакувал и съм печелил много пъти. И съм губил ди, ама сега много е паднал. Не знам как не са го изгонили от Народния Умбург. Този отбор е от топ 10 отбора най-силните в играта. Ние сме на 7 място, в топ 7 отбора, ние сме в топ 10 отбора най-силните в играта. Само че сме 10 члена, много сме малко. Има някои отбори, които са развити с 100% и са на 15-то място някъде. А пък ние сме 10 човека и сме на 7 място. И пак се оправяме. Печелен слава. Някой път пак губим. Ма ще пиша на летера в отбора, ще пиша. Да покани още членове. И сега изпълнихме мисията. Някакъв космял в общината отказа да поемем някаква молба. И го победихме и сега получихме този герда. Това е коледни лампички, трябва да ги съберем. И така казвам, когато имате 5 звезди, получавате на метал колан от някакъв комплект. От първия комплект. И сега да изпълним тази мисия бойната. И само да го намеря. Мисля, че беше... Не. Не мога така. Така че заключвам долу. Мисля, че засещам кое. Не е лятно заблюдение. Заслага героизъм. И това метал го имам. И на металото втория клан, четвъртия бутош, този предмет, косата, зелената пелка и този костюм на третия
ред, първия костюм. Това е едния комплект. И другия комплект е този колан, ръчения и гуминките на металото. И тази шапка. И този костюм. Това е втория комплект. Може да го получите няколко пъти. Защото има 14 зони, пока сме втората все още. В смисъл съм изпълнил тези мисии. Така да го кажа. И след като изпълните тези неща, атакувате много по-слаб от вас, което е много яко, за да победите. И хора завършим тренировката и ми даде някакво тиксо за цялостното въртване. И ние ще го проведем него, защото малко ни намаляват показателите. И тук трябва да чакате 9 минути и 50 секунди за следващата тренировка. И както видяхте, съм изхабил само 3 мотивация. Не, 4 съм изхабил, имах 15 мотивация. В това ограничението 14, то няма значение. Всеки ден можете да ползвате най-малко 14 мотивация. Сега да видим как ще. Или да го проведем, намаляваме показателите. Така ще няма. След 2000. И така ще атакуваме пак след 5 секунди. Ще атакуваме пак същия герой. И стоката. Аз бях около 2072 щита средно, той бил средно 1814 щита, защото има по-малко сила. И тук набих по-малко заради този, как да го кажа, пауър. Заради пауъра на помощника, дед го пусна. И тук ме атакуваха, минус 5 сала, това е нищо. Минус 5 сала, защото аз съм много по-назад. Ама за нивото си тя е малко зле. Значи поне да бяха 4000. Или 4500. Не знам. И да изтрим тази атака. Аз всичко трябва. Даже победи трябва. И сега свънахме мисията. Сега добре към цялата бихме го накосам. И сега, когато това ви премигне, означава, че е изпълнено едно от тези геройски прокления. И така получавате някакъв коланник на метал ли, каквото и да е. И сега да си подобрим издръжността на 1714. Да вземем моментите и да видим дали е изтекло времето. И годин сте там да позиращите материали за предметите, за тези предмети, които ви се е паднало. В тези дупки, които ви показах. И трябва да имате по едно произведено нещо от работилницата. И сега ми остана само от джаката. И тази киберизследователска лаборатория е много яка, дава по 4%. На 4 ниво, като стигна, дава 4% бонус към базовите умения. И ви увеличава броя на точки на новите предмети с 12 точки. Цената 27 нямам достатъчно монети, ще ги събера, за един ден се съберат. За по-малко ли? Извинявам се. Аз мога да събера от 2 мисии. И сега, представяме да гледаме битката. Това са банкови бичи. Само че ги изтребихме вчера всичките и само този остана. Най-добре облечения банков обичия, Ед. Така трябва да са показателите като неговите и като моите. Там са еднаква сила и всичко е еднакво. Така е еднакво като неговото, не е как неговото. 2820 на сила и да има около 8000 показатели. И това е също.
3009 сила и казателите 8400 и 500 наближават. И това е. Три пъти по-малко сила. Това е много по-добре, колкото 2 пъти по-малко сила. Чима е 4 пъти по-малко. Това е 2 пъти по-малко. И вижте колко 12 000. Пък това бие по 10 и нещо хиляди. Добре, да се нагласите показателите, всички са еднакви. Охо! Лидерата ни победи този ед на 1. Остана на 1 заради помощника, благодарение на помощника. За да получите помощника ви трябва да стигнете на 60-то ниво. Така сме 89-то. Има помощника на 20-то ниво. И когато стигнете по на 10-то ниво, отключвате някакво умение. Не право умение. На 20-то второ умение. И на 30-то ниво отключвате последно умение. Помощниците могат да бъдат най-много до 30-то ниво. Това е много яко. И така, както ви показах. И сега да изгледаме рекламата. Много странно, ама няма как. Норофен Експрес Форте меки капсули се разтварят бързо. Тук дават реклами за някакви норофени. За по-лесно абсорбиране от организма. За бързо облегчаване на главоболието, вземете Норофен Експрес Форте меки капсули. Бързо действие в мека капсула. Норофен Експрес Форте. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни деца на 12 години. Съдържа ибупрофен. Преди употреба прочетете листовката. Така е най-добре. И го затваряме и е готово. И на тренировките да гледаме реклама да... Аз пък на тренировките на лигата, за да спечелим малко купи. Така е по-добре на игра. На клаш, на каса клаш. Не знам тази игра, гледам се на много пъти. Като реклама. И рекламата сме тия дали сега може да смените противника. Така имате шанс да се вдигнете много купи в лигата или в дуелите и да изпълните повече специални мисии. И така никой може да бием. Аз бях на шампион 3, пък сега ме смъкнаха на златна 1. С това смъкнаха и занемам много, ама аз се вдигам после. И сега трябва да победи Ебанизер Скруч. Не знам какво направя, но трябва да го победим. И на 8 хора на 479 на 1 удар. И това е днес и се чуем на другото видео.